Ето го. Хайпърдаш! Игра на гоненица с маркиране на цели. Ти подреждаш целите, гласът дава командите. Избери между 4 различни игри и 4 нива на трудност. Играй сам или се състезавай с приятели. Хайпърдаш ще постави на изпитание твоята ловкост, сръчност и бързи реакции. Хайпърдаш само през Марти Самов Хиполент на невероятната цена от 15 лева и 69 стотинки. Запознай се с веселите Пинипон! С различни прически! С влюбен поглед! С Пинипон на екскурзия! Да отидем с Пинипон на пикник! Ухаят на парфюм! Кои са твоите любими Пинипон? Само през Марти Самов Хиполент всички Пинипон кукли и комплекти с невероятните 60% намаление. Всеки може да е герой. Денят на героите винаги започва с измиване на зъбките. След това не забравяйте своята сутрешна лъжичка Мултивитамол Мързелград. Мултивитаминни сиропи за супергерои. Мултивитамол Мързелград за деца над 1 година и специална L-формула за учениците. Вече сме готови. За нови приключения! Сега търсете във всяка опаковка Мултивитамол Мързелград пясъчния часовник на Спортакус и Стефани, който показва идеалното време за измиване на зъбките. Новият сезон на Късмет Чарли най-после е тук. Какво е това? Стаята на бебето! Бебето ще спи под стълбите? Като Хари Потър? Откакто с Спенсър се събрахте, отборът по баскетбол не е спечелил нито веднъж. Аз не съм кръг! Напротив, нося късмет! Ново начало, което не бихте искали да пропуснете. Трябва да скъсаме. Моля, да скъсаме. Късмет Чарли. Нов епизод в събота от 9:30 по Disney Channel. Тази седмица във Виолета изпитът ми по пеене мина страхотно. Сега между мен и мястото в студио 21 стои само танцовото прослушване. Ой, Людмила, разбира се. Отвори, не е смешно. Но плановете й включват още бели. В Академията за таланти е. Академия. Кога ще мога да кажа на татко какво чувствам наистина? Просто изчакай, когато е готов за истината. И на Томас. Разберете кои тайни остават тайни. Във Виолета. Продължава утре от 18 часа по Disney Channel. Случва се само веднъж годишно. Това е Олив! Олив! Сега виждам, че змията ми е мазна. Това е времето, когато мутантите се събират. Това е денят, когато мутантите не се крием като гнойни пръсти. И започват да пищят. Елате, ако не ви е страх от Фермата Гот, Фермата Мутант 2. Започва в петъка на мутантите, 22 март от 19:20 по Disney Channel. Това не е зъл смях! Това е зъл смях! Съберете се по Disney Channel за новия сезон на Джеси. Вижте любимата на всички бавачка в дом, в който властват деца. Хаос и гущери. Животът със семейство Рост не е скучен. Той е бляскав, експлозивен и много забавен. Ти си върхът, Джеси. Не пропускайте новия сезон на Джеси. Това е епизода тази събота от 10:30 по Disney Channel. Видеоигри. Ето, приятели, любимото ми място в Gravity Falls. Всичко, което знам, научих тук. Тази жаба ме научи да пресичам. Тук се научих да ям духове.